Добро утро! Денят започва малко преди 7. Аз, Христина Христова и целият ни екип в студио 3 на БНТ ви пожелаваме успешен и прекрасен ден. Кристиян Гаров е редактор на предаването ни днес. Ето какви теми подготвихме за вас сега накратко. Началото на есената сесия на Народното събрание е точно преди старта на предизборната кампания. Кампания, която се очертава да е като никоя друга. И Централната избирателна комисия пред поредно предизвикателство, сега с регистрацията на партиите за участие в изборите. А после? Какво се случва? Прочитът на изборния експерт Даниел Стефанов и доктора по конституционно право Орлин Колев. Българските кандидати за еврокомисари Екатерина Захариева и Юлиан Попов разговариха в Брюксел по-отделно с Урсула фон дер Лайен. Скоро трябва да разберем какъв е нейният избор. Но заяви ли се изобщо страната ни с ясна визия и цел каква роля иска да има в следващата еврокомисия? Или ще получим онова, което е останало? Коментарът на бившия външен министър Надежда Нейски. Поредна масирана руска атака срещу Украина. Този път най-сериозно пострада град Лвов, където жертвите и ранените са десетки. Външният министър на Украина Дмитро Кулеба подаде оставка. За новия ход на войната анализът ще е на Петър Карабоев и Чавдар Стефанов. Министерството на финансите прави пореден опит да ограничи размера на банковите такси върху сметките, по които се провеждат заплати и пенсии. Колко спечелиха банките за последните 7 месеца, а за това ще говорим с финансиста Емил Хърсев. Поглед и към анкетата ни днес. Питаме ви, участвате ли в обществени обсъждания, които касаят градоустройствените решения на мястото, където живеете? Поводът за това е случая, последния случай от столицата, за който ще говорим и веднага след новините в 7 става дума за реконструкцията на булевард Опалченска в столицата, там където виждате и тази снимка. Вчера бяха отсечени немалко дървета, продължават ремонтните дейности, но и недоволството на хората. Извън тази конкретика обаче, вашето мнение можем да прочетем и във Facebook страницата на Деня започва, така че ще се радваме, ако се включите и в допитването ни, но и с въпроси и коментари в Facebook страницата на предаването ни. След малко ще видим и първите резултати. С какви новини се събуждаме? Влади, добро утро! Добро утро, Хриси! Първите два акцента са следните. Първият ЦИК поиска от ДПС ново начало и Демокрация, права и свободи ДПС да внесат нови документи, които да докажат, че ДПС не е част от състава на коалициите им. Срокът за това е 17 часа на 7 септември. Ако документите не бъдат предоставени, ЦИК може да откаже регистрация. И още 14-годишен ученик е обвинен за стрелбата в гимназия в щата Джорджия, при която, както снощи ви съобщихме, бяха убити 4 души. Загиналите са 2 ученици и 2 учители, 9 души са в болници. Тези и още новини след малко в емисията. Благодаря ти, Влади. А какво време ни очаква днес, Павлета? Добро утро! Добро утро! През днешния ден ще има много слънчеви часове, но отново са възможни и превалявания и грамотевици, главно в планинските райони от страната. Температурите на места и днес ще достигат все още и до около 35 градуса. Още за времето, веднага след новините. Така започва деня днес. Заедно сме до 9:20. Здравейте! И днес ще преобладава слънчево време с вероятност за следобедни превалявания и грамотевици, главно в планинските райони от страната. Максималните температури ще бъдат от 29 до 35 градуса, в София около 30. Ще духа слаб в Североизточна България и по Черноморието, умерен вятър от север-северозапад. Вълнението на морето ще отслабва и ще бъде около 1-2 бала. Температурата на морската вода е 26-27 градуса. Времето и по морето ще бъде слънчево с максимални температури между 27 и 29 градуса. В планините днес също слънчево време, но около и след обяд на много места ще превали и прегърми. Вятърът ще бъде слаб до умерен. През следващите дни температурите у нас ще продължат бавно и постепенно да се понижават, но в много райони рискът от възникване на пожари ще остане много висок и екстремален. Областите в оранжево и червено на картата. В петък и събота ще бъде предимно слънчево, но на много места в страната, с изключение на Източна България, ще има превалявания и грамотевици. В неделя и в понеделник ще вали на по-малко места,
първият ден главно в планините и в планинските райони, а вторият ден с по-голяма вероятност в Западна България. Такава е прогнозата за времето. Останете с Денят започва. Какви са ходовете пред Централната избирателна комисия по казуса с регистрацията на двете крила на ДПС за изборите? Гостуват изборният експерт Даниел Стефанов и преподавателя по конституционно право доктор Орлин Колев. Как ще изглежда новата Европейска комисия и какъв ресор ще получи България? Коментар на бившия външен министър Надежда Неински. За ескалацията на руските ракетни удари в Украина и ходовете на войната. Анализ на журналистите Петър Карабоев и Чавдар Стефанов. Обществено и политическо напрежение заради изсичането на дървета по столичната улица Опалченска. Какво следва и защо проектът не беше променен? На улица Опалченска ще бъдем след малко. Сега нека да видим и първите резултати на най-ранобудните ни зрители, решили да се включат в анкетата ни днес. Питаме ви, участвате ли в обществените обсъждания, които касаят градоустройствените решения на мястото, където живеете? 81% отговарят с не, 19% с да. След малко ще погледна и коментарите във Facebook страницата на Деня започва, защото тези 81% ме озадачават, честно казано. Дали означават нежелание, дали означават, че просто не знаят за тези обществени обсъждания или пък смятат, че тяхното мнение няма да бъде зачетено така или иначе и е загуба на време. Все въпроси, които отварят редица други. Защо ви питаме, уважаеми зрители? Казусът в столицата на улица Опалченска отвори също тази тема. Защото, естествено, както сме свикнали, обичайно, започна да се прехвърля една отговорност между сегашни и бивши управляващи. Включително и за това, имало ли е обществено обсъждане на този нов проект, който се реализира сега или е било фиктивно такова? Дали хората тогава са си казали мненията, защото това е един проект от няколко години насам, който просто сега започва да се изпълнява. Но във вчерашния ден започна премахването на 39 дървета на Опалченска и това отново отключи недоволството на жителите в район Възраждане. Това отсичане е наложително, смятат местните власти, заради разширяването на лентите за движение. Повече от Върсен Такворян, която събра гледните точки по този казус. Добро утро, Върсен! Добро утро, Хриси, както на теб, така и на всички наши зрители. Въпреки че вчера бяха премахнати 39 дръвчета тук на улица Опалченска, протестиращите не спряха със своите протестни действия и своето недоволство. И в късните часове на вчерашния ден, както ви показахме, те са тук отново. Сега до нас са Вида Делчева, Кристина Манева, Иван Андонов. Добро утро и добро утро и на вас. Моля първо да ни се представите. Георги Моденосък. Добро утро. Госпожо Манева, защо сте днес отново тук? Защото не одобрявам този проект, който се прави по безумен начин, защото искаме да имаме една хубава европейска столица, зелена, с голями хубави тротуари за пешеходците, а не улиците да са предвидени само за автомобилите. Искаме да имаме спокойствие за нашите деца, когато те пресичат тази улица. Тук в района има доста училища, че те ще могат да пресечат улицата безопасно и това няма да застрашава живота на никой. При тротуари под 1 метър, както има предвидени в проекта, смятам, че не е разумно в една европейска столица, в центъра на столицата да имаме такива тротуари. Има високи сгради, предстоят построяване на още по-високи сгради тук в района и не е спазено нито едно спрямо закона и разпоредбите за пътя и за пътните платна и пешеходните пространства. Благодаря ви много. Сега до нас са и общински съветници от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, както и от ГЕРБ. Добро утро, казвам на Бонка Василева, общински съветник от Продължаваме промяната, Демократична България, Спаси София, и Ваня Тагарева, общински съветник от ГЕРБ. Добро утро. Вчера имаше упреци към вашето старо управление. Вие бяхте на власт преди сегашната. Какъв е вашият коментар? Добро утро.
Градът никога не е управляван по този варварски начин. Това може да се види от картината, която е зад мен. Беззаконията на кмета Васил Тързиев продължават да се случват на територията на града. След улица Патриарха, булевард Патриарх с Витушка, не се забави и беззаконието на улица Опалченска. Дължат се отговори какво всъщност вчера правеше цяла армия от полиция тук и защо те спомагаха за това, което виждате и се случи на територията на улица Опалченска. Нека да ви върна назад във времето. През 2020 на 2 март, на 8 март, извинете, вие сте гласували, вашата общинска група, вашите представители по време на комисия са гласували все пак за премахването на тези дръвчета, доколкото разбрах. Има заповед, която следва да е разписана от кмета Васил Тързиев. Не става ясно дали тя е публикувана. Дължат се също отговори, защото тази заповед може да се обжалва. Това е проект, който реално се реализира от кмета Васил Тързиев, който каза, че не е съгласен с политиките на ГЕРБ и би следвал, когато има подобни становища, да реализира проекти, които са в на съгласие с неговите политики. Така че трябва да се спре като мантра да се обвиняват ГЕРБ за абсолютно всичко. Това е проект, на който е дадена зелена светлина и осигурено финансиране от господин Васил Тързиев. Само да кажа, абсолютно права е госпожа Тагарева, че ние продължаваме проект на ГЕРБ. За съжаление, този проект е заложен още при визията на първи градски ринг, как ще изглежда, са заложени параметрите. Няма какво да се лъжем. ГЕРБ не са НПО, което сега стъпва в политическата трибуна. И те нямат как постоянно да казват, не, ние едва ли не сме управлявали 12 години, не сме заложили тези проекти, заложили сте тези проекти, гласували сте ги, взето е решението реално на комисия по екология. Но този проект не може ли да бъде променен? Има част, която се промени. Ние търсихме вариант. Момент, аз не ви прекъсвам, госпожо Тагарева. Искам да ви кажа, ние търсихме варианти с инвеститорите, с специалисти, въобще с всички, които са заинтересовани и в този проект, с гражданите, с гражданите. Моля ви, господине, господин Тързиев също ви няколко пъти говореше. Имаше една среща, на коя... Не, абсолютно. А ГЕРБ при вас бяха ли, когато обсъждаха ли? Ето, госпожо Тагарева... Вие с кого сте провеждали среща през изминалите седмици и месеци? Значи, лично аз не. Имаше една среща, която трябваше да бъде с местния кмет. Съвсем в началото имаше среща с Паси София, местния кмет, с които аз като експерт, урбанист и ландшафтен архитект се опитах да проведа градивна дискусия, като им обясних как този проект е направен под натиска на ГЕРБ от експертите на софт проект. В този проект се откриха голямо количество, да кажем, несъвпадения с българското законодателство и наредби. И този проект можеше много лесно да бъде преработен. Можеха да се направят една идея по-малки платната, за да се спасят всичките тези дървета. Разбира се. Не сме изложили тезата, вижте, господине, вижте. Аз ви уважавам. Момент, не искам да влезна. Вижте, не, моля. Нека да се изслушваме. Не искам, аз не желая да ме прекъсвам. Моля, нека да се изслушваме на първо място. Наира, защото това ще ви кажа. Вижте, сте същите, както на Патриарха хората протестираха, ще бъдете яхнати от един политически опонент, очевидно на Васил Тързиев, ще бъдете яхнати и ще бъдете поставени в ситуация. Има варианти, в които тук да се подобри този проект. Има варианти, в които... Вижте, няма какво да се заблуждаваме. Тази растителност... Яхва ли наистина ГЕРБ протеста на хората? Повече няма да бъде възстановена. Дървета на повече от 50 години бяха отсечени. Не е честно, сега в крайна сметка аз искам да ви кажа... Не, госпожо Тагарева... ...граждани, които имат позиция. Важно е да кажа, че моля да се изслушваме, дами. Да бъдат... Аз ви слушах. Вие си казахте тезите спокойно. Не, а вие знаете ли какво? Не, искате ли да ви кажа? Не, този проект... Крайно време е да спрете да се оправдавате с ГЕРБ, да започнете да комуникирате с гражданите. Така както обещахте, говорите за устойчив град, говорите за зелен град. Ето го зеленият град на Васил Тързиев зад мен. Госпожо Василева, искам да ви кажа, ето с две думи. Ако ние спираме този проект, знаете ли каква неустойка трябва да се плати на фирмата? Каква? Подписана. Не е верно.
Точно не е вярно, вие говорите. Аз ще ви кажа, това е абсолютно истина, защото има подписан договор от заместник кмет, реално Джоргов, инженер Джоргов, който беше гордост. Ами да го попитаме господин инженер Джоргов дали е подписан. Добре, каква е неустойката? Може ли да кажем каква е неустойката? Кой ще плати тези пари? Госпожо Тагарева, ГЕРБ ли ще платят? Не, не може да обясня. Имам още един въпрос към вас, госпожо Василева. Реално сте подписали. Момент, господине, моля ви. Ние така няма да водим диалог, защото вие бяхте и поканен. Ама, ние водим интервю, госпожо. Защото е много лесно вие да и кажете, ето да цитирате. Моля да повторите на каква стойност е неустойката, за която говорим. Милиони. За колкото ни осъди фирмата. На 14 милиона е реално проекта. Вие си представете за колко може фирмата да ни осъди реално при подписан договор, обществена поръчка, която е сключена още 2022 година. Реално, когато ГЕРБ са подписали, знаете, това решение да се отсекат дърветата, реално, когато те са взели единодушно решение. Тези решения разбираме, че могат да бъдат променени. Последен въпрос имам. Моля за кратък отговор. Елементи, които да допренесат за по-добрата среда. Ние не можем да променим това, което се случи, не може проект, да бъде защото проведено. Самите дървета, които са и ако говорим, ние не говорим за горната част на платното, ние говорим за колекторите, за инфраструктурата. Имам последен въпрос, моля да ме изслушате. Знаем, че доскоро имаше голям проблем с патриарха, както и сега тук има проблем. Обаче тук може ли да се реши проблема с дърветата, които бяха отсечени? Защото ще бъдат компенсирани с над 100 дървета, които ще бъдат доста големи. Ние търсиме варианти, в които поливните системи реално да захранят нови поливни системи, нов начин на управление, нов начин на засаждане на тази растителност. Защото ние знаем, че 12 години компенсаторното засаждане, което ГЕРБ правеха, беше на малки фиданки, които просто се слагаха, бучкаха някъде. Исъхнаха им фиданките пред НДК, така се грижат те за зеленината в града. И за да опровергая всичко, което госпожа Василева каза, това не е вярно. Договорът, който е разписан по времето на ГЕРБ с фирмата изпълнител, има клауза при осигуряване на финансов ресурс. Този финансов ресурс беше осигурен от господин Терзиев, който се похвали, че започва строителството на улица Опалченска. Крайно време е да поемете отговорност за вашето управление, да спрете да се оправдавате с ГЕРБ. Благодаря ви много, дами. Благодаря и на вас, протестиращите. Разбирам, че протестите продължават. Продължават ли протести? Да, продължават. Единственото вярно нещо, което каза Василев, е, че ГЕРБ се опитва да яхне протест. Извън това каза един куп неистини, които когато човек чете документи, могат да се проверят. Българските граждани са грамотни, четат, разбират български език, могат да роват документи, виждат. Видяха договора с Трейс, че той може да бъде прекратен без неустойка. Един куп неща, просто току-що се казаха, които не са верни. Как да не ни е обидно като избиратели? Благодаря ви много, благодаря много. Протестите продължават, ще продължим да следим темата. Както виждате, наистина напрежението тук ескалира. Надяваме се да не се стигне до сериозни ситуации и съвсем скоро да се потушат страстите на улица Опалченска. Оне, виждаме зад гърба на Върсен, че диалога продължава. Надявам се наистина да бъде на един възпитан тон и да бъдат обяснени нещата. Кой какво разбра и от това включване, и от целият този казус, мисля, че всеки може да направи своите изводи. Така или иначе, прехвърлена отговорност има. Третата страна и важната е тази на хората. Ще продължим да следим ситуацията в центъра на София. Сега отиваме в Стара Загора. Ще стане дума за един емблематичен парк за града. Ще се опитам да обясня проблема така с език, който може да се използва рано сутрин в сутрешен блок. Има проблем със сигурността и той е свързан с хората, които обичайно се намират в този парк. Станционната градина става въпрос. Парк, който наскоро беше и ремонтиран. Какъв е точно проблема? Какви са мерките, които предприемат от общината? Питаме сега Деси Петкова. Добро утро! Добро утро от прекрасната станционна градина на Стара Загора, която е предпочитано място за отдих на старозагорци. Тя се намира в непосредствена близост до гара Стара Загора, но проблемът тук е, че след 23 часа тази градина става парк за
платена любов. Хората, жители на Стара Загора, се оплакват, че вечер наистина тук е страшно. Леки жени, сутеньори, които правят платена любов и в близките блокове, в входовете. Сега до мен е секретарят на община Стара Загора, господин Николай Диков. Господин Диков, получавате ли сигнали за този проблем на горещия телефон на общината, телефона на който гражданите подават сигнали? Да, действително получаваме сигнали от подобно естество и, разбира се, длъжни сме да реагираме съобразно от ресурса и възможностите, които имаме. В рамките на правомощията на общинска полиция сме променили обходите за това на различни места в града, не само тук на станционната градина, а и на различни точки и локации, които получаваме, да правим обходи и да има полицейско присъствие. По инициатива на кмета господин Живко Тодоров бе направена среща с областна дирекция на МВР специално за поставянето като фокус на тази тема. И благодарение на полицаите имаме обходи и с кучета, но това се оказва недостатъчно. Неведнъж апелираме за промени в законодателството в различни аспекти, защото имаме проблеми, които се превръщат в обществени и трябва да ги решаваме днес, а не да чакаме да се случи нещо, което е с по-тежък характер. А какви мерки ще предприеме общината? Има ли общинска наредба, по която тези хора, които вечер превръщат тази градина в нещо различно, да бъдат санкционирани? Ние няма как да кажем на някой човек или да посочим някой човек като такъв случай, ако не бъде установен на място. Това по-скоро е полицейска работа, но по заповед и разпореждане на кмета на община Стара Загора сме започнали да проучваме възможността да работим с лицензирана частна охранителна фирма, която да има денонощно присъствие. Говоря не само до 12 часа или в тъмните части на деня, а денонощно да охраняваме паркове и различни локации, за които имаме сигнали за противообществени прояви, защото, както вие отбелязахте, нито парковете, нито града, нито тротуарите, нито центъра е място за подобни неща да се случват. Кога ще бъде въведена тази мярка с охраната тук? В най-кратък порядък, защото в момента проучваме възможността за сключване на договор. Добре, благодаря ви. Както разбрахте, община Стара Загора ще отговори на проблема на гражданите, въпреки че няма законово основание, на което да се забрани на обществено място да стоят хора, и в най-скоро време тук ще има физическа охрана в станционната градина. Благодаря ти, Деси. Да, няма начин да се забрани, разбира се, на хората, но пък и за това и години наред не се славеше с добро име този парк, който наистина и след ремонта е още по-хубав и се намира в центъра на града. Надявам се хората и да го посещават спокойни за своята сигурност. Жителите на Пловдивското село Воеводиново протестират, защото остават без транспорт до града. Превозвачът е отказал курсовете до селото заради ремонти, които удължават маршрута му. Повече по темата ще разберем сега от репортера ни Нели Ангелова. Нели, добро утро! Добро утро! Става дума за градската линия номер 15, която и в момента се движи, но само в рамките на маршрута си, който е в Пловдив и вече не стига до Воеводиново. Причината са строителните дейности по Брезовско шосе и всъщност рейсовете сега трябва да минават по улица Полет, което удължава пътя и нарушава разписанието на линията. Прекратяването на курсовете до Воеводиново предизвика недоволството на жителите на селото. Те казват, че не са били уведомени предварително и така десетки през седмицата се оказаха без възможност да стигнат до работните си места в Пловдив, а родителите от своя страна се притесняват предвид наближаващият 15 септември, как децата им ще стигат до училище. Разговаряхме с жители на Воеводиново, нека да ги чуем. Няма с какво да пътуваме сутрин за работа, няма с какво се прибираме и от това по-лошо, не знам. Първото се е от тук до Пловдив, на една ръка разстояние. Страшно е. Сутрин такси, след обеда такси, това не може да бъде. Питахме шофьорите. Шофьорите казали, че след като пътя вече е затворен тамка, няма ли да идват тук, защото не могат да се изпълнат графика и затова не може ли да идват насам. И се отказаха всичките. А ние вече се чудим. Това е на 4 км.
и сутрин, и вечер. Не знам какво ще правим, защото хората, като отиваме на работа, няма как. Началниците не ги интересуват, че си закъснял, че няма с какво да дойдеш. Изобщо за това, че дано да се направи нещо, че това е много страшна работа. Други ден ще почнат учениците. Те ученици как ще тръгнат на училище? Тая сутрин на спирката нямаше никой. Чакаме ние освен 15-ка друг автобус. До тук не идва. Тези автобуси от селата, те не минават през Войводиново. Просто е блокирана работата, няма как. Дано да измислят някакво решение. Отвратителен проблем. Какво се очертава? Той от години е така. Какво се очертава? Няма развитие. Какво е решението според вас? Ми решението не знам. Да си купим колилета. Да, това е... Нищо няма да се реши нищо. Има ли решение на въпроса? Това беше и въпросът, който колегата зададе към хората. Намерено ли е решение? Вчера имаше дълга среща между институциите. Въпрос към заместник кмета на община Пловдив. Госпожа Савина Петкова, здравейте. Намери ли се разрешение? И всъщност да обясните как така комбинирате линия, която минава и на община, територията на община Пловдив и община Марица? Добро утро. Не я комбинираме ние. Линия номер 15 е градска линия. Нейният маршрут и ангажиментите на превозвача по договора с нас приключват до ИЗК Марица, т.е. до края на чертите на града. Той изпълнява линията до Войводиново по искане на община Марица въз основа на заповед на областния управител. В момента не мога да ви кажа преди колко време е издадена тя, с която се позволява на превозвача да стига до Войводиново, което вече е извън чертите на Пловдив и на нашата община. Тази заповед е издадена на основание член 17 от Закона за автомобилните превози. Превозвачът я изпълняваше до сега, но неговите ангажименти и нашите приключват с чертите на община Пловдив. Оттам нататък това са ангажименти финансови към него на община Марица. И проблема, който възникна сега, следва да бъде разрешен единствено и само от кмета на община Марица. Общините около Пловдив не могат да ползват само единствено позитивите на големия град, а когато възникне конфликтна ситуация, за част от която причината е в тях, да не реагират по никакъв начин, включително в финансов. Превозвачът вчера потвърди, че прекратява обслужването на линията до Войводиново. Той пусна и писмено уведомление за това. Последните причини. Вие споменахте ремонта на улица Брезовска. Да, понеже времето ни притиска, да споменем, че всъщност има разрешение на проблема. Община Марица съобщиха, че в понеделник ще съобщят график, по който ще се движи линията, до която ще се обслужва допълнителен превозвач. В понеделник ще научим подробности. Ме понеделник, Нели, за да разберем наистина. Важно е за хората все пак да имат такъв транспорт и се надяваме недоразуменията, ако има от такива, да бъдат изгладени, да бъде намерено решение в крайна сметка за жителите на Пловдивското село Войводиново. А във Варна започна обновяването на пешеходните пътеки около училищата преди първи учебен ден. Освен освежаване на пътната маркировка, служители от районните кметства проверяват за опасни сухи клони или дървета около училищата и детските градини. Повече сега ще ни разкаже репортерът ни Татяна Кисова и нейния събеседник. Татяна, добро утро! Добро утро и от нас. Намираме се до едно от централните училища в града. Свети Кирил и Методий. Тук една от пешеходните пътеки вече е обновена. А мой събеседник е господин Тихомир Тимов, директор и дирекция инженерна инфраструктура и благоустрояване. Господин Тимов, много са въпросите към вас. Да започнем. Колко и каква пътна маркировка ще бъде обновена около училищата? Добро утро. Във връзка с стартирането на учебната година на 15 септември, община Варна предприе инициатива да освежи пътната маркировка пред училищата, детските градини и яслените заведения в града. Ще бъде освежена пътната маркировка на пешеходните пътеки пред всички училища и детски градини, които са подадени от ресорните дирекции. Тоест вие разчитате на ресорните дирекции те да ви подадат информация? Да, те са хората, които подават информацията за необходимост от обновяване на пешеходни пътеки. В основа на този списък ние обновяваме съответно и пешеходните пътеки. Също там, където се налага, при извършени от нас огледи, допълнително се възлагат такива дейности. Ще бъдат ли подменени пътни знаци? При необходимост, там където има съборени или липсващи пътни знаци, те ще бъдат възстановени.
На много места ли се налага обновяването на маркировката? Част от маркировката е поставена миналата година. Тя е в добро състояние. Там ще се наложи само измиване на маркировката. Другата част е с боя, която има двугодишен гаранционен срок. Специално поставяме перли, за да може да се придава по-голяма видимост на маркировката, особено в тъмните часове от денонощието. Тъй като трябва да приключим за 30 секунди, да използвам присъствието ви. Обследвано ли е дървото, което в друг район вчера един клон падна върху човек? Какво се случва там? Да, дървото е обследвано. То е във видимо добро състояние. Зелено е дървото. Ще продължим да търсим причините, поради които е паднал клона. А ще обследвате ли всички дървета около училищата и детските градини? Да, има такова разпореждане от кмета на община Варна да се обследват всички дървета, като трябва да се премахнат сухите клона. Към кого е разпореждането? Разпореждането към районните кметства. Благодаря ви. С това приключваме. Колеги, към вас. Надяваме се на безопасност и което зависи от общината да бъде свършено. Разбира се, да научим и децата си безопасно да пресичат улиците. Сега особено важно, когато започнат и училище. И седмица преди началото на новата учебна година в училище Васил Левски в Хисария започва провеждане на различни занимания, които ще помогнат на учениците да се върнат по-лесно в клас и да са готови за учебния процес. Вижте. Броени дни преди новата учебна година вместо в класните стаи. На двора в училището преподавателите ще изнасят уроци на учениците от 1 до 7 клас по основните предмети. Всички деца трябва да използват своето въображение, своето творчество и това, което най-много ви харесва. Това са български език, математика, човек и природа, човек и общество, английски език и ще завършим с спорт. Ще имаме състезание с колелета и не на последно място БДП преди началото на учебната година. Екипът, с който ръководя, това са моите учители, учители в училището. Всеки един от тях взе ден, в който ще изнесе занимания пред децата. Първия ден е в света на народното творчество. Учениците приеха новото предизвикателство с усмивка и участваха активно през всички часове. Сега правим някакви вестници, които самите ние трябва да измислим каква информация да сложим вътре. Едната страна на листа, който ни беше даден, ще направим за цветята, другата за малко политика. Много забавно и искам още такива неща да правя. Какви, например? Ими да лепа, да изрязвам, да играя, да решавам. Имаш ли си вече любим предмет в училище? Да. Английски език. Аз мисля, че те са много забавни. И може да научим неща, които сме забравили. Инициативата на ръководството на училището подкрепят местната власт и родителите, а директорът се надява тя да стане традиция в училището. Основната мисия е да бъдем вдъхновени за нашите деца, да ги вдъхновим, да им покажем, че те могат и те ще се справят, защото е казано, че човека не е този, който се опитва да налее знание на ученика, а по-скоро да го запази, да го запали, за да бъде детето една факла, която да гори в нашия свят. През новата учебна година в Хисарското училище ще се обучават 100 ученици, които освен нови знания ще усъвършенстват и кулинарните си умения, часовете за занимание в извънкласни дейности. Да се подготвят учениците, с добро настроение да започнат учебната година, пожелаваме им успех. Сега към един друг казус и по-скоро нещо, което се опитват политиците да решат и за известно време насам и все не успяват по различни причини. Министерството на финансите прави пореден опит да ограничи размера на банковите такси върху сметките, по които се превеждат заплати и пенсии. Става дума за едни промени, които са заложени в промени в закона за платежните системи и платежните услуги, закон, който е свързан с приемането на еврото, но сред тях са и тези разпоредби за облегчаване на ползването на така наречената платежна сметка за основни операции. Защо не може да се въведе? Защо пък е важно да се въведе? За това ще говорим в следващите минути с финансиста Емил Хърсев. Здравейте, господин Хърсев. Добро утро. Казах, че от 2023-та започват опитите за тази промяна. Защо не е възможна до момента? Първо, изобщо не е вярно, че не е възможна. Но до момента не става. Значи, не, напротив, става. Веднага ще обясня.
Практически няма банка, която да няма минимална сума за тегляне на ден върху за граждани, върху която всъщност събира минимална такса. Наистина минимална и едва покриваща смисъл операцията. Все пак се губи време на служител, работно време на клона, на гише, и за това, че изобщо се извършва операцията, ако ще да и за 10 лева да изтегли човек. Но има да напише два листа хартия, ако да се въвежда в компютър и така нататък. Не, има го в банкомата. Банкомата събира такси при тегляне, естествено. Така че и в момента за минимални суми, минимални става въпрос в повечето банки са, да речем, към 1000 лева на ден. Т.е. това облегчение, което банките сами са въвели, без никой да ги кара, просто за да могат да поддържат своите дребни клиенти в една ситуация, в която все пак някаква конкуренция за клиенти продължава да има в банковата система. Те сами си го въвели. Така че тези предложения, които се правят, са, разбира се, чист популизъм. Никакъв ефект няма да имат. Защото това облегчение вече в известна степен е на лице. Второ, ако се каже, че примерно за работни заплати, теглянето от банкови сметки задължително ще е безплатно, т.е. тези постъпления банките ще трябва да ги компенсират от нещо друго, сиреш отново ще трябва да дигнат таксите за фирми. Да, вие казвате, че банките вече са си въвели такива минимални такси. Но тук става дума да бъдат премахнати таксите за хората с най-ниски доходи. То е свързано с едно решение от 2023. А по какво познава банката, кой точно от клиентите е с най-ниски, средни и така нататък? Именно доходи. Това ще чакам да уточня. Предложението банките през 2023 беше всички фирми над 100 души персонал да изплащат заплати единствено по банков път. Да, там са и пенсиите и така нататък. И за хората, които до момента нямат никакви сметки в банките, и да, единствено такива сметки платежи, за тях да така, няма такса. Да, това е въведе се, да, това се е въведено. И естествено, виждате ли, банката прави разходи за водене на тези сметки. Това е едно търговско предприятие. То трябва да може да функционира нормално. Естествено, през последните години сме свидетели на един бум на банковите такси, но това е естествено последица отново на политиката на централните банки на държавите, които поддържаха нулеви реално отрицателни лихви. Това продължава. Инфлацията е по-ниска в момента от средната лихва по заемите. Тоест, банковата система е принудена да субсидира, разбира се, тя е само посредник. Крайна сметка, цялата сметка се плаща от спестителите, от тези, които държат парите си в банки. Това са неразумни популизми, които според мен господа политиците нищо няма да постигнат. Тоест не може да бъде премахната тази такса към банките, може, според вас? Може да бъде премахната, но това означава да бъде пренасочена тази издръжка на дейността към други приходи, които банката трябва да си снабди и да фалира. Между другото, статистиката показва, че твърде малко са и хората, които попадат в графата, която казахме, че може да се възползват от това, за да нямат други сметки. Проче, дори ако си изтеглил кредит, независимо, че нямаш друга сметка, пак не попадаш в тази графа. Значи, щом си изтеглил кредит, разбира се, че имаш сметка, че кой ще отпусне кредит, именно, без да имаш открита сметка, от която да си го погасяваш. Но и сам казахте, че банките печелят. БНБ обяви печалбата на търговските банки за първите 7 месеца на годината и тя е в размер над 2 милиарда лева, така, с 115 милиона, т.е. около 6%, повече спрямо отчетената за първите 7 месеца на 2023. На какво се дължи това? Най-малкото на увеличение на банковите активи. Значи, ако някой си мисли, че това е някаква огромна печалба, за да се лъже. Печалбата не е сериозна. Първо трябва да извадим от тази печалба разходите за обесценка на кредитите, нетната обесценка. Тогава ще видим, че печалбата е доста под 2 милиарда. Сега, разбира се, банките не бързат да изписват всички кредити, на които имат право на провизии, но така или иначе този процес върви и ние разходи за загуби от несъбираеми кредити имаме непрекъснато. Това намалява брутната печалба. Така, второ, активите в банковата система 186 милиарда. Хайде да разделим 2 милиарда на 186 милиарда и да видим колко всъщност е в процент е печалбата на банките върху техните активи. Да ги сравним с други държави в света и ще видим, че нищо необичайно в България не се е случило и всичките тези идеи, че смисъл банките много забогатяха, много ни дарят, не са толкова верни.
Още повече, като имам преди, че реалният лихвен процент е отрицателен. Нищо необичайно не се случва в банковата система. Тя функционира нормално. Странното и необичайното в България е, че ние имаме сравнително много ниски лихви. Нека да ги сравним с Гърция, примерно, да ги сравним с Румъния. Ние имаме по-ниска лихва от практически всички съседни балкански страни. Причината, разбира се, е валутния борд. Основната и така трайната причина за това ниско лихвено равнище в България. Тоест е нерелевантно сравнението, направено с 2022, когато за цялата година печалбата е около 2 милиарда, а сега е само за първите 7 месеца. Релевантно е, имаме увеличение на... Значи, когато имаш увеличение на обема на операциите, нормално е да имаш увеличение на обема на печалбите. Те са относително съпоставими. Тоест, практически в процентно изражение нямаме увеличение на рентабилността на банките. Това... Увеличават се обема на активите, примерно с 7%, увеличава се обема на печалбите с 7%. Какво означава? Означава, че просто имаме същото ниво на рентабилност. А това, което занимава депутатите, вчера с откриесената сесия на 50-тия парламент, бурни дебати имаше в парламента и се отхвърли все пак предложението на Възраждане Има такъв народ за национален референдум за запазване на българския лев до 2043. Как гледате като финансист на тези дебати за еврозоната, еврото, готови, неготови, кога? Като, значи, ние сме готови за приемане на еврото поне от преди 5 години и с изключение на някои наистина дребни и несъществени технически решения, които според мен биха могли и в ход на и да бъдат решавани. Ние погрешно говорим за това, че тепърва ще приемаме еврото. Ние сме го много отдавна приели. Нека да не забравяме, че присъединяването ни към еврозоната е една от клаузите в договора ни за присъединяване към Европейския съюз. Тоест, ние това решение сме го взели. Ние този договор сме го ратифицирали, както и всички останали страни членки на Европейския съюз. Да се търси референдум за ратифициран договор, нали, за преразглеждане на ратифициран договор е силно несериозно. И показва едно антидържавническо поведение на България като страна, като една суверенна страна, която редно да си спазва договорите, които е подписала, ратифицирала и изпълнява вече колко години членство в Европейския съюз. Ние сме приели, че ще влезем в еврозоната. Въпроса кога и как е един проблем тактически, който, разбира се, се решава в момента съвместно с европейските органи. Според мен неоправдано се пречи на България да се присъедини към еврозоната. Само положителни ефекти можем да имаме от това. За европейските политики ще говорим и след малко. На финала много кратък отговор ви моля, тъй като в момента ще излезе и темата, разбира се, за бюджет 2025. Трябва ли служебния кабинет да направи своето предложение? Как мислите? Според мен не. Защото по презумпция изпълнителната власт в България се упражнява от кабинет, който се избира от действащо Народно събрание, не от служебни кабинети, които заместват липсата на един нормално излъчен кабинет. Редно е кабинетът, който ще изпълнява бюджета, а това ще е онзи, който ще избере, слава дано Господи, нали, да имаме най-накрая нормално излъчено политическо правителство с реална изпълнителна власт и парламентарна подкрепа. Редното е кабинета, който ще изпълнява бюджета, да го предложи. Това е основен икономически план. Той съдържа политиките, които този кабинет ще изпълнява. Служебният кабинет не може да предопредели какви политики бъдещия политически кабинет въпросът ще изпълнява. Въпросът е да не се забавят процедурите до степен, която вече помним и да не се приеме не, на бюджетно време. Ако бъде днес бюджета до октомври, не виждам никакъв проблем. Разбира се, знам със сигурност, че колегите в финансите непрекъснато имат готова заготовка за бюджет и могат да го направят буквално за седмица. Благодаря ви много за този коментар, в деня започвам. Останете с нас.
Българските кандидати за еврокомисария Екатерина Захариева и Юлиан Попов разговаряха по-отделно с Урсула фон дер Лайен. Скоро трябва да разберем какъв ще бъде нейния избор за български еврокомисар и какъв ресор ще получи нашия еврокомисар. За всичко това и за политиката, която тепърва ще се води в Европейската комисия, в Европейския съюз, преди малко открехнахме и тази врата, ще говорим в следващите минути с бившия министър на външните работи Надежда Нейнски. Здравейте! Здравейте! Добро утро! Добро утро! С какво са силни нашите кандидатури за европейски комисар? Защото, госпожо Нейнски, сигурно чухте и коментара. Колкото и да са силни, ние не знаем за какъв ресор се борят и отидоха на разговори по принцип. Да, това е нормална процедура. Първоначално се провежда разговор с кандидатите, след това се избира един от тях. Знаете, че тази практика, която беше въведена поради призива на Урсула фон дер Лайен да се търси баланс между мъже и жени в Европейската комисия, България предложи две кандидатури. Колкото до ресора, разбира се, той зависи от компетентността на кандидатите, но бих казала, че преди всичко зависи и от умението на държавата да го договори и от нейния авторитет. Аз с изключителна бок ще кажа, че в момента авторитета на България в Европейския съюз не е особено голям, поради ред причини, които всички българи познават. Така, сигналите за нестабилност, които излъчваме, продължаваща политическа криза, седмия на брой вече избор, който ще правим, всичко това не дава кой знае какви високи очаквания относно ресора. И въпреки това, аз смятам, че освен баланс между половете, между мъжете и жените, разбира се, ще се търси и баланс в интересите на Европейската комисия и начин на отделните държави да могат да направят своя принос за бъдещото и добро функциониране. Защото това, което каза Урсула фон дер Лайен и в Блет и преди това в обръщението в парламента, много е важно в тези трудни, бурни времена да има много силна Европейска комисия. Но що се отнася до ресора, тогава не трябваше ли, някак не са ли обърнати нещата? Първо да заявим наше желание, какво бихме искали, каква цел бихме поставили, тогава да изпратим човек, който е компетентен за този ресор. Не изглежда ли сега, че просто ще вземем това, което е останало и което другите са договорили и изпратили хора? Не, аз първо смятам, че този разговор за ресорите е разговор, който не трябва да бъде публичен. Защото много са факторите, които влияят в едни такива моменти. Дори така спекулации, ще ги нарека, които изтекаха в публичното пространство, често пъти могат повече да навредят, отколкото да помогнат при избора на ресор за България. Аз смятам, че като всички преговори, те трябва да бъдат тихи и авторитета, пак казвам, на държавата и в частност и на нейните представители, в случая е много важен, за да може комисията правилно да позиционира страната. В никакъв случай не мога да кажа, че ще бъде... нека да нямаме този комплекс, че ние винаги взимаме това, което останалите не са пожелали. Напротив, но аз се надявам, че двамата ни кандидати са били убедителни в разговорите с фон дер Лайен. Казахте и друго важно нещо, то беше ясно като условие от Урсула фон дер Лайен, да се изпратят двама кандидати, мъж и жена. И тук обаче, мисля, че се оказва само ние да сме изпълнили това условие. Защо? Вижте, не е точно така. Първоначално, може би, само ние предложихме двама, но в последствие в разговори между държавните ръководители, съответно Урсула фон дер Лайен, някои от страните смениха своите кандидати, именно като част от общия стремеж да се търси един баланс. Още повече, че половината от населението в Европа е от жени и е нормално жените да имат своето представителство. Аз като цяло не съм привърженик. Но изпратиха по един представител. По един представител. А не е ли задължение на страната да се избере представителя, а не да изпраща двама и европейски? Може и така да се каже, че е задължение. Това в някаква степен би намалил риска от вътрешни битки, както се казва, зад кадър. И аз тук искам да кажа, че който и от двамата да бъде избран за българския кандидат за еврокомисар, много е важно в случая България да бъде единна в неговата подкрепа, а не да се започнат обичайните така
задкулисни битки и опит за дискредитирането на един или на другия кандидат. Независимо какви са нашите вътрешни проблеми, независимо къде е истината, както обикновено се казва, много е важно сигналите, които България излъчва, да бъдат в подкрепа и на авторитета на този човек. Защото няма как да очакваме Европа да уважава и българския еврокомисар и той да получи добър ресор, защото това не е ресора на един или другия кандидат, това е ресора на България. Ако Европа вижда вътрешните битки и опита за злепоставянето на кандидати. Но кризата във властта при нас е факт. И вие сама го отбелязахте преди малко. И тогава как изглежда амбицията ни? Стана дума преди минути за еврозоната, Шенген, която е другата ни болна тема. И защо каква е българската външна политика в момента? Каква ни е визията? Каква ни е заявката? Вие знаете ли? Българската външна политика е като българската вътрешна политика. Разбъркана. Много гласове, много, бих казала, липса на инициатива, за съжаление, на този етап, но няма как да очаквам от българската външна политика да компенсира дефицитите на българската вътрешна политика. В крайна сметка външната политика продава това, което държавата прави. Има няколко фундаментални неща, които според мен, не знам дали хората не ги... Като казвам хората, имам предвид политиците, се правят, че не ги разбират или наистина не ги разбират. Но понеже всички говорят, за мен най-важното е в България да се проведат реформи. Безспорен факт е, че институциите в България, голямата част от тях, трябва да бъдат реформирани. За да бъдат реформирани, трябва да има мнозинство. Значи това да се смени един или друг човек, защото има всякакви екзотични идеи, които в момента гастролират в пространството. Това е един човек да се сложи над един нереформиран сектор, при липса на мнозинство в парламента, този човек да е изпълнен с най-голямото желание, той не би могъл да реформира този сектор. Реално му се предлагат две възможности. Или да влезе в схемите, съществуващи до този момент, или системата да го изхвърли. Както, между впрочем, се случи в много от случаите. И по този начин, понеже се коментира за различни смени, разбира се, вероятно буксува цялата система, именно поради това, че не е въпроса кой е човека, а въпросът е дали системата е реформирана. И тук идва, големия въпрос. Как се реформира системата? Реформира се със стабилно правителство, подкрепено от стабилно европейско, евроатлантическо мнозинство, което има ясна програма за реформи през един пълен мандат. И според мен това е задачата, която отговорните партии, аз тук говоря и към десницата, трябва да си поставят. Трябва да има и воля за това, трябва да има и желание за това, не само заявка, особено в предизборна кампания. Ние реформите ги слушаме постоянно, че така се правят. Е. Даже някои бяха обявили, че са на 90% приключили в определени министерства. Не, вижте, в момента това, което виждат, понеже за мен голямата тема за тези избори е как да върнем хората до урните. Защото е важно хората да гласуват и да направят информиран избор. В момента разговорът политическия, който се води, ако изобщо може да се говори за политически разговор, е между политическите ръководства на партиите, вътре в коалициите, но не разговор между политическите представители и техните избиратели. Няма как да се върнат хората, ако правим едни и същи неща и да очакваме различен резултат. Вие ги наричате разговори, но той има и скандали, той има разделения. Това е което се вижда отвън. Значи хората очакват от своите избранници да имат ясен план за реформи. Аз лично не съм видяла ясен план за реформи, освен общите приказки. Разбира се, че всички, когато се каже борба с корупцията, всички казват, че са против корупцията, включително и онези, които са корумпирани. Значи, трябва тук да е ясно какво точно се има предвид и какви точно реформи предлага една или друга политическа формация. Аз съм изключително пристрастна спрямо десните партии, защото аз съм десен човек и смятам, че тяхната отговорност за случая е изключително голяма, ако искат да си върнат подкрепата на голяма част от избирателите, които се оттеглиха от тях. Те трябва да предварително, преди изборите, да кажат какво ще направят и с кого ще го направят. Но на косъм висеше и тази коалиция. Говорим за Продължаваме промяната, Демократична България. Имаше там определено и напрежение. Да не говорим пък за другите две партии, ДПС и БСП, където нестабилността е още по-дълбока. Вижте, имаше напрежение, защото
В тези коалиции има различни формации с различен профил. Има либерали и има десни формации. Аз изпомням този девиз «Няма дясно, няма ляво». Но истината е, че времето и това, което случи в България, показва, че има дясно и има ляво. Десните използват едни инструменти, левите използват други инструменти. Трудно е дълго да се задържи конструкция от хора, които имат различни виждания за икономиката, за политиката. Може би това, че се случи войната в Украина, беше така един спояващ елемент, защото това даде възможност, даде един профил ясен, евроатлантически на коалицията. Но иначе, когато стане дума за реформи, трябва да има много яснота кой къде стои. И това всъщност създава това вътрешно напрежение. Аз сега слушам и за още една идея, че щяло да се търси министър-председател, който да бъде равно отдалечен от всички. Ето, вие сте журналист, аз ви питам, познавате ли човек в България, който може да се каже, че е равно отдалечен от всички? И най-важното, че е безспорен авторитет. В България няма нищо безспорно. В кастинга още така критериите са намалени. Трябва да е икономист или юрист? Вижте, първо, няма такова животно, както казват хората, на равно отдалечен, авторитетен и безспорен човек. Всеки е спорен за някого. Освен това, аз съм така с дълъг опит в политиката и ще ви кажа, че онези, които са се водили независими, обикновено са създавали най-проблемните правителства в българската история. Защото народа казва шеговито, за да си независим, нищо не зависи от тебе, но всъщност, което е по-опасното и което не всички виждат, че ти си зависим от интереси, които не са дефинирани ясно политически. Напротив, трябва да се създаде европейско, евроатлантическо мнозинство, което да е ясно кой пие, кой плаща. Ако утре нещо не бъде свършено, да знаем кой носи тази отговорност. Иначе, когато има успех, всички си го приписват. Когато обаче има неуспех, всеки казва, това правителство не беше мое. И за правителство така се говориш. Експертно правителство. То беше лапсус, то беше правилен. Защото каква беше идеята да няма коалиция? Значи ти влизаш в взаимодействие с политически партии, които доскоро са били твои опоненти и вместо да регулираш отношенията си с тях с коалиционно споразумение, което с всичките си условности определя ясно кой какъв ангажимент носи, каква отговорност и след това на базата на този договор хората сключват всякакви договори през живота си. И затова се сключват договори, защото коалиционното споразумение е политически договор. Утре ще каже, ето вие не изпълнихте това и това, този ангажимент. Вместо това се говори за сглобка и по този начин смятат, че това няма да ги натовари с отговорност, от тя ги товари с двойно по-голяма, защото по този начин те консумират негативите, но нямат инструментите, за да провеждат политика. Новините трябва да се почнат. Моля ви, с кратък отговор. Попитах преди малко за ситуацията в ДПС, но вие като бивш посланик и в Турция, сега може ли това противоречие да се използва картата и с нашите съграждани в Турция и гласовете там да натежат в една или в друга посока? Ще бъде ли използван този ресурс? Убедена съм, че ще бъде направен опит да бъде използван. Но вижте, това, което се случва в ДПС, катализира процеси, за които ние се догаждахме много отдавна. Да не кажа по-силна дума. Ние знаехме, че съществуват такива неща. И в момента това, което се случи, това разделение на двата лагера, по същество, извади на преден план онова, не само което ние хората извън общността предугаждахме, но то е пред очите и на българските турци. Защото, извинявайте, ма не можеш да караш българските турци, хора почтени от всякъде да бранат дома ти, сараите ти. Има нещо дълбоко политически избъркано в това, което се случва в България. Освен това, никой не отрича ролята на ДПС по отношение на етническия мир, но аз ще отида малко по-далече, като кажа, че в крайна сметка етническия мир в България беше защитен от българското общество. И всички политически партии имат роля в защита на това, което наричаме. И така трябва и да бъде. И така трябва да бъде. Разбира се. Благодаря ви много за този коментар в деня. Започва. И до нови срещи. Новините.
Добро утро, уважаеми зрители. Хубав и успешен ден ви пожелавам от името на целия ни екип, на вас, които сега започвате деня си в нашата компания. Благодарим ви за избора. Ще говорим за това, което се случва на политическата сцена, но по-скоро от правния контекст. Говорим за регистрацията на партиите, които ще участват на предстоящите предсрочни парламентарни избори и казусите, които се отвориха около тази регистрация. За сега те са свързани отново основно с ДПС. Може би обаче скоро ще се отвори въпроса и с БСП. Коментар в следващите минути ще бъде на изборният експерт Даниел Стефанов и преподавателя по конституционно право доктор Орлин Колев. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Сега, с вас преди малко се опитвахме да разтълкуваме това, което вчера ЦИК излезе като решение. Да кажем, че цял ден не се знаеше кога заседава или дали заседава тази комисия, беше при закрити врата. Нещо повече, дори нямаше и онлайн излъчване. Така или иначе, към края на деня разбрахме, че Централната комисия се е събрала и е решила коалициите ДПС Ново начало на Делян Пеевски, Демокрация, права и свободи ДПС на Джевдет Чакъров и Ахмед Доган да докажат, че ДПС не е част от техния състав и ще поиска удостоверение за банковите сметки на двете коалиции. Какво означава това от правна гледна точка? Поначало Централната избирателна комисия, ако констатира несъответствие или непълноти, може да даде указания до участниците в изборния процес, т.е. по регистрация на партиите и коалициите, да отстранят тези несъответствия и тези неясноти. В случая обаче Централната избирателна комисия някакси отсрочва неизбежното. Т.е. тя трябва да вземе решение. Било то да регистрира коалициите или да откаже тяхната регистрация. В контекста на указанията, които вчера станаха така медийно известни, тъй като до момента все още текста не съм го видял, просто... Решението на ЦИК. Да, решението с указанията, да. Които двете точки, които отправят до двете коалиции, можем да кажем, че едната точка по отношение на банковата сметка на конкретната политическа партия, която ще е натоварена с финансовата част на коалицията при участието в изборите, е съвсем коректно установена. Тя е част от реквизитите, които следва да бъдат представени за регистрация, и след като се констатира, че има такова несъответствие, то правилно се дава такова указание да бъде отстранен този недостатък. Буди обаче недоумение формулировката на другата точка. Именно представянето на доказателства за това, че ДПС като политическа партия не участва в конкретната коалиция. В двете коалиции. В този случай, по мое скромно мнение, някакси Централната избирателна комисия надхвърля своите правомощия. Това не е несъответствие, нито недостатък. Това на практика пряко противоречи на принципа на политическия плурализъм и на свободното политическо сдружаване. Така формулирано указанието към двете коалиции и означава, че ДПС априори не може да се коалира. Или Централната избирателна комисия вменява в задължение на ДПС да се коалира с когото и да било, като точно с тези субекти не би могла да го направи. Създанието означава, че може да бъде атакувано каквото и да било решение от тук нататък съда, така ли? Така е, да, може да бъде, но в конкретния случай това указание ми се струва абсолютно неизпълнимо. То по своята същност е нищожно, тъй като надхвърля в пределите на компетентност на Централната избирателна комисия. Тя не може да указва на партиите с кого да се коалират. Господин Стефанов, това част от опита за Соломоновско решение на цикле и да остави някакси коалициите, двете коалиции сами да се разберат в този казус. Само да обясним, че една партия може да участва в една коалиция. Оттам се корени това решение. Само че сега, как да се каже, в коя от двете коалиции да бъдете, за това да няма право в нито една коалиция. Аз поне така го разбирам това решение. Формулировката е грешна, да? Ами, тук се има два принципа, според мен, които трябва да вземат предвид. Първият е, че честните избори изискват всеки, който отговаря на условията, да може да участва. И една изборна администрация, която е ЦИК, всъщност трябва да направи всичко възможно това да стане. Просто принципът е, ако една регистрация може да бъде направена на кандидат или партия за едни избори, тя да бъде направена с помощта на изборната администрация, а не изборната администрация да пречи на тази регистрация.
Това го казвам като принципно положение, защото, както стана ясно, решението все още не е, самото решение все още не е публикувано. Другия проблем е, че някакси споровете в, специално в ДПС, подозираме, че и в БСП ще стане така, между две крила в една и съща политическа партия, всъщност се дават на една институция, тя да реши вътрешно партийни спора, което няма как да стане. Това не е задачата на Централната избирателна комисия. И до някъде затова задачата е толкова сложна на Централната избирателна комисия, тя се опитва с такъв тип соломонови решения, които не съм сигурен, че винаги се получават, да излезе от ситуацията. Още повече, че подозирам, че сега първото решение, което беше взето да няма номер на входящите заявления и да са в един и същи час, всъщност това по никакъв начин няма да помогне на следващите стъпки, които трябва да се направят. Защото се притесняваха от първия по право. Говоря за това дори да се откаже някой от абревиатурата ДПС, защото пак не може и двете коалиции да я използват по един или друг начин тази абревиатура. Та, за да няма кой бил първи, видяхме и кадрите в момента, които показват нашите зрители са от деня на регистрацията, за това се взе това решение. Да няма пореден номер, да няма... Но истината е, че трябва, според мен, могат да се намерят и по-принципни решения на това. Какви? Всъщност, това просто е едно забавене на решението ли е. Даден е срок 7 септември, но така или иначе някакво решение трябва да бъде взето. И сега просто се бави то. И защо се бави? Точно така ми глътка въздух да речем, че поемат. Това не означава, че неизбежното няма да настъпи. Т.е. вземане на решение от страна на Централната избирателна комисия. Без значение в каква посока. И повече от така убеден съм, че каквото и да е решението на Централната избирателна комисия, някой от крилата ще отнесе спора до съда. Само, че кампанията ще започне, изборите ще дойдат съда, в какви срокове може да се... Ето това може би е част от онази процедурна игра, която някой смята, че може да влязат в нея и по този начин да получат дивиденти. Но изборният кодекс е предвидил гаранции за да предотврати подобно нежелано явление. И както колегата каза, да, изборната администрация е съставена така, че да подпомага избирателния процес. Нали, да даде възможността на всички онези партии и коалиции, които искат да участват в така надпреварата, да го направят. И в този смисъл дори и сроковете, които са установени по хронограмата, и изборния кодекс дава възможността те да бъдат преодолени. Тоест, дори и след 11-ти да се произнесе Върховния административен съд, тази регистрация ще бъде зачетена. Това е много важно уточнение. Само да припомня, че в 0 часа и 5 минути и онлайн бяха подадени документите на ДПС в крилото на Делян Пеевски. Това може ли в някакъв момент също да се окаже важно? Ами не мисля, защото първо няма такъв текст в кодекса, второ... Ма не, ЦИК, забранено не, казаха някои. Така е, да, но ЦИК няма изградена инфраструктура, за да получава такива заявления за регистрация. Сега, според мен е тук... Извинявайте, има ли прецедент с Продължаваме промяната, демократична... Продължаваме промяната? Да, само че това е на ниво районна избирателна комисия, не на ниво централна избирателна комисия. В Стара Загора. Да. Защото се използваше този пример, за това ви питам. Не може да бъде съпоставено в момента. И там е районна избирателна комисия, не е централна избирателна комисия. А истината е, че след това не последва нещо. Нали? ЦИК не разви, не е създава нова инфраструктура, която да позволява такова сигурно връчване на документи. Това, което иска да кажа, е, че от политическа гледна точка, това, което Централната избирателна комисия иска от двете коалиции, е това, което те не искат да направят. Или, нито едната от двете коалиции всъщност не иска да изключи ДПС от състава си, защото първо това носи някаква политическа идентификация и второ, защото това ще донесе на следващата стъпка, и то съвсем скоро, ще доведе се дивиденти за тази коалиция. Защото първо тя ще има представители в районните избирателни комисии и второ ще има представители в секционните избирателни комисии. Сега вече има промяна в закона и няма такава голяма разлика между парламентарно представени и извън парламентарни партии, но там също може да се получи някакво
някакво преимущество, което нито едната от двете коалиции да не иска да загуби. И в този смисъл, вероятно, ние можем да говорим за практически отказ за, от регистрация, защото нито едната от двете коалиции няма да се склонна да направи това. А по документи може ли да бъде? Казаха, те имат еднакви документи. Двама председатели, печат на документация на партия и така нататък. Всичко ще има еднакво, когато започне проверката сега. Може ли по документи просто да бъде изключена една от двете коалиции? Има ли такава опция? Според мен тези решения вече означават, че тези документи са прегледани от Централната избирателна комисия. Така би следвало да бъде, но и именно в тази посока, според мен, е следвало да дадат указания, т.е. Централната избирателна комисия да поиска допълнителна информация от партиите по отношение на печата, да речем, у кого се съхранява и това ли автентичен печат. И тук имайте предвид, че изборния кодекс в ето тези така нюанси, като че ли дава предимство на председателя на парламентарната група. Но този процес... Той не е изключен, този... сега казват. Изключиха Делян Певски като от партията. Така, без да навлизам в подробности, ще кажа, че това изключване следва да бъде обективирано и да бъде доведено до знанието на третите лица. А то ще бъде тогава, когато бъде вписано. Към момента подобно нещо нямаме. Така, да, в вътрешните отношения в политическата партия нямат отношение към третите лица и това изключване в момента, към момента, няма такова. Просто си припомних по случай в 50-я парламент и Джевдет Чакъров пък беше изключен от парламентарната група, пък след това Централното изпълнително бюро пък изключи Делян Певски. Точно едно изключване стана, което... Но не трябва да забравим, че това все още е една политическа партия. И ми се струва, че е абсолютно неправилно такива вътрешно партийни дебати постоянно да бъдат внасяни в институции, които да трябва да играят ролята на арбитър, кое от двете крила за момента е по-силно или по-слабо. Между другото, не случайно в повечето решения на ЦИК, включително и последните решения на ЦИК, които засягат ДПС, се иска изрично решение на партията, а не на парламентарната група. И за влизане в коалиция, за регистрация и така нататък. И не знам това защо няма роля в тази регистрация. Когато възникне сблъсък, тогава ще надделее парламентарната група. Такава е конструкцията в изборния кодекс. Първо партията и тогава се дойде момента за групата. Тогава, когато има вече моменти, които не могат да бъдат разрешени от партията, преимущество ще се даде на парламентарната група. Защото вече има решение на ЦИК, които изискват от ДПС решение на партията, а не на парламентарната група. Да, но това е ЦИК, практиката на съда. Да, в съда очевидно ще има доста сериозни перипетии. Въпросът е решен. Усмихвам се, защото след толкова казуси с Конституцията, мисля, че вече няма човек, който да не е прочел Конституцията. Сега поне ще прочетем вече и правилниците на партиите, и на ЦИК, и така ще се ограмотим още повече. Какво се случва с БСП обаче? Това предстои също, защото и там бяха обявени подписането на едни коалиционни споразумения, които очакваме една коалиция, пък после се появи друга коалиция, като заявка, че ще се случва, пък един председател ще регистрира, пък после е пълномощно. Там какво очаквате да видим, когато се появят и те? Ами, сега трудно е пак да спекулираме, защото не знаем как те още не са подали документи, за разлика от двете коалиции, не са подали документи за регистрация в Централната избирателна комисия, но те са в подобна ситуация. Там пак има две крила, които все още са в рамките на една политическа партия. Сега, доколкото видях, не идва насам, вчера ЦИК е постановил един отказ за регистрация на БСП за местни избори. Има сега малки избори. Не знам на каква основа, но там също ще имат... Очевидно някакъв проблем, в който отново техният вътрешен спор ще бъде направен опит да бъде решен от Централната избирателна комисия и според мен няма да бъде решен от Централната избирателна комисия отново, ще бъде решен вероятно от съда. Господин Колев. Да, такова е положението и то в този му облик прилича на положението в ДПС. Тоест това, което се случва вътрешно партийно в БСП, не означава, че има отношение към по отношение на волеизявлението на партията към третите лица. И в този случай е и Централната избирателна комисия. Меродавно от гледна точка на правото е този, който представлява партията, той да упражни волята на партията.
А кой е този? Този, който е вписан, този, който излиза по актуално състояние. И докато не решат този въпрос, фракцията, която все още не е вписана или поне е оспорено вписването и няма представителната власт. Но ако позволите само за електронното заявление, просто една ремарка тук да направя. Следва да знаем и уважаемите зрители да са наясно, че изборния кодекс не установява форма, при която да се заяви участието на партиите и коалициите в изборния процес. В този случай, след като нямаме изискване за специална форма, то тогава всяка една форма на волеизявлението е допустима. А част от формите на волеизявлението и електронната такава. И в този смисъл е и решението Старозагорския случай. Да, там имаме РИК, не е ЦИК, но характера на производството е един и същ. Да, и в този смисъл, че не е забранен. Не е забранено, да, но указанията на ЦИК са именно в тази посока, да не се допуска електронна форма. И в този смисъл ЦИК ще откаже, ако имаме електронна форма, но ако се отнесем до съда, със сигурност ще се повтори практиката и ЦИК ще бъде задължена да разгледа документите. Съда ще бъде натоварен, струва ми се, в близките няколко седмици с такива решения. Господа, беше ли подготвена Централната избирателна комисия за развитието, което виждаме, за това развитие на нещата, виждайки какво се случва в партиите, че ще изпадне в подобна ситуация? Как реагираха членовете на Централната избирателна комисия от няколко дни насам? Ами това е доста труден въпрос в момента да отговорим, защото ние не знаем как ще приключи тази сага. Сега ние имаме склонност да анализираме много, много бързо нещата и много често ги анализираме ситуативно. Според мен този случай трябва да се анализира чак след като видим изхода му. Защото той трябва да се анализира на базата на това дали този изход отговаря на принципите за честни избори или не. Както и на естествено за законност, но там предполагам, че по-скоро съда ще вземе отношение. Но аз лично бих изчакал да видя какъв ще бъде изхода и тогава вече може да преценим дали решенията и действията на Централната избирателна комисия са били в правилната посока или не. Ще доразвия въпроса си, той беше и в контекста на това, дали през годините, пък сега най-вече, ЦИК убеждава, че е надпартиен орган, професионален орган. Той по природа не е надпартиен. Да, той се със своите представители в политическите партии. Да. И хората, които работят в ЦИК в момента, нямат вина за това. И в интерес на истината, в момента това не е проблем. Българската изборна администрация още в началото на прехода е решено да бъде построена по този начин, да участват представители на всички парламентарно представени партии. И в момента, между другото, това спасява до някъде ситуацията, защото иначе нямаше да бъде ясно точно кой и от каква позиция взема решенията за регистрация в такива силно политизирани ситуации. А сега знаем кой как е гласувал, от коя партия е и така нататък. Ако Централната избирателна комисия не беше построена на този принцип, а примерно беше дирекция в едно министерство, както е случая в Германия или в Франция, вътрешното министерство още по-лошо в тези случаи, тогава определен експерт в някой отдел щеше да прегледа тези неща и щеше да вземе решение, което е силно политическо в този момент. И тогава ще вероятно да се отвори едно огромно поле за спекулации. Мисля, сега ги има. Спекулациите за лобизъм. Кой каква позиция? Особено за ДПС. Какво значи лобизъм? Това са 15 човека, които са представители на различни политически партии. Те имат своите позиции. Дали харесват или не е друг въпрос. Но те са там в качеството си на политически представители. И ако спазвайки законите, нали така обаче? Окей, да, ама ще видим. Затова беше въпросът ми за по-скоро тази отдалеченост. Политически отдалеченост на представителството. Тази отдалеченост се гарантира именно
от това представителство на всички. Точно така. В този модел на администрация това е гаранцията. Самоконтрола, да. Може би след Народното събрание най-политизираният орган е Централната избирателна комисия. И в това няма нищо лошо и така трябва да бъде. Защото именно представителите на всички онези парламентарно представени партии и коалиции, т.е. парламентарните групи към определен момент, чрез взаимен контрол помежду си могат да осигурят едни честни и прозрачни избори. И това е идеята тук. Това, че ЦИК е надпартийна, безпристрастна и така нататък, нямат основание. Разбира се... За професионален орган се говореше. За това... Професионален орган, но той е политизиран. Да. И трябва да сме наясно с това. Какво ще става и с представителството в районните избирателни комисии, СИКовете, наблюдателите, застъпниците, защото това всъщност е организацията на изборите. Служебният премиер и вчера го напомни. В крайна сметка тази администрация ще прави изборите, организира изборите. Всички останали имат други функции. Охрана на честността на вота и прочее. Така че там ще се отворят ли още казуси според вас? По места имам предвид. Те вече започнаха да се отварят, защото в процедурите, които са предвидени да се случат при областните управители за изчистване на съставите на районните избирателни комисии, мисля, че с изключение на едно място никъде не се постигна съгласие, което е рядко. Обикновено някаква малка група от районни избирателни комисии се решава от ЦИК. Сега мисля, че по-голямата част ще трябва да бъдат решени от ЦИК. Това не е лошо в интерес на истината, защото така ще се наложи принципа, който ЦИК трябва вече да си изясни за регистрацията на двете коалиции, след което ще се приложи някакъв териториална представителност на политическите партии. Един ще има тук председател, друга ще има на друго място секретар на районна избирателна комисия и най-вероятно след това подобно нещо ще се повтори и на ниво секционни избирателни комисии. На практика активната легитимация, кой да определи членовете на районните избирателни комисии, имам предвид от съответните партии, те разбира се ще бъдат назначени от Централната избирателна комисия, а в последствие членовете на секционната избирателна комисия, ще се развърже от решението на Върховния административен съд по повод на регистрацията за участие в конкретната коалиция. Една от двете коалиции. Да. И на практика тази практика ще се мултиплицира надолу. Но това не означава, че ЦИК безпроблемно ще взема своите решения и съда трябва да бъде подготвен тук да реагира. Трябва да приключваме с ДНЕ. Моля ви, готвят ли ни и за оспорване на изборните резултати в цялост за първи път изобщо, както се правят и избори? Като гледаме тези казуси сега, какво ни очаква след приключването на изборите? Предстои да видим това. Аз точно за това казах, че чак когато видим крайния резултат, който трябва да бъде подчинен на принципа, че всеки, който има право да участва, участва, само тогава мога да определим как се справя Централната избирателна комисия. Много важното е да участваме в изборите. Това даже е задължително. Да, нека да го кажем, че гласуването в България е задължително, въпреки че го забравяме, че е така. Да. Много ви благодаря за коментара в Деня започва. Поглеждаме и към международната политика и войната в Украйна след секунди. Останете с нас. С продължение в ефира ни поредна масирана руска атака срещу Украйна. Този път по-сериозно пострада град Лвов, където жертвите и ранените са десетки. Има промяна и в министерски постове в Украйна. Може би най-голямо внимание привлече това на външния министър Дмитро Кулеба, който подаде оставка за новия ход на войната, за политическите решения, които се взимат и тепърво ще се взимат и от двете страни на границата. Анализът в следващите минути ще е на Петър Кара Боев и Чавдар Стефанов. Здравейте! Добро утро! Здравейте! Да започнем първо с този политически дискурс, който се отвори от вчерашния ден. Защо се приприма тази промяна в управлението на Украйна? В министерските постове споменах преди малко важния пост на външния министър Дмитро Кулеба. В началото на годината още, може би във ваше студио, аз казах, че политиката се завръща в Украйна. Всички хора се уморяват от война. Вече сме напреднали доста в третата година и се очакваше точно това нещо.
2024 година. Няма нищо изненадващо в военно отношение, не се случва. Да, руснаците напредват с огромни жертви в Донбас. Украинците... Украина влезе в руска територия, но войната нито отива на приключване, нито някой взема надмощие. В такъв момент, очевидно, трябва да се върне политиката. Това стана особено ясно и ярко, когато беше отстранен командващия генерал Залужни. И тогава беше казано, мисля, че включително от президента Зеленски, че предстои обновяване както на военния, така и на управленческия, политическия състав. Сега дойде времето да се сменя правителството. Това, което виждаме обаче, аз първо искам да изчакам малко да видя какво точно ще се случи и кой къде ще отиде, защото за момента изглежда като местим столовете. Рокада, по принцип Кулеба не беше освободен вчера от Върховната Рада. Днеска може би ще гледат. Говори се, че той също може да остане поради големите връзки и познанства, които има по света, а може и да не остане. Негов завестник може да стане външен министър. Оставката му да също не бъде приета, това ли? Министрите са изпълняващи длъжността, а и работят вече 4-5 години по време и на война. Така че за това се говореше от известно време и ето, че стана. А днеска да видим какво ще стане във Върховната Рада. Все пак в Киев не решава един диктатор, а има парламент. И въпреки всичко, има от месеци насам се говори за това, че има един блок около президента Зеленски и специално неговия съветник Ермак, който всъщност концентрира властта в ръцете си. Хора, които напускат правителство, ще отират в апарата на президента или ще бъдат изпратени на някакви позиции в агенции, в институции, може би в чужбина, в ключови посолства. Специално Кулеба с две думи, той е една особена фигура, защото ако следите внимателно, както ние с господин Чавдар Стефанов гледаме редовно какво се случва, той беше един от първите, които облече костюм. Той спря да се появява с тези военните прави тениски. Да. Да, това също, как се каза, езика на тялото и на облеклото също говори в политиката. И е доста самостоятелен. И е доста самостоятелен. И му беше възложена една задача, която не е изключително него, и тя е докарай оръжие, мога три пъти да го повторя и 10 пъти. Това е основата на разговорите на всяка една негова визита, която той прави в крайна сметка. Той е министър на външните работи. Има си министър на отбраната, има си министър-председател, има си военни, които трябва да говорят. Решенията за това въоръжение се вземе на друг формат. Това е Рамштайн формата. Следващата седмица има такъв формат, се събират отново. Там не съм виждал да ходи външния министър. Тоест, опитва се да бъде дадена една нова динамика на цялото правителство, предвид и предстоящи международни събития. Това е като... Да. Изборите в Щатите. Асамблеята на ОНЕ преди това. Преди това, да. След това изборите в Щатите. Така че не е толкова голяма промяната, колкото се води сега борбата в Руското военно министерство с новия военен министър, който до сега за 100 дни, откакто е министър, не се е проявил кой знае колко, освен че забрани използването на смартфони, което се оказа трагично и след това трябваше да бъдат правени промени. Тъй като, ако говорим за ударите, които бяха нанесени срещу Украина през последните дни, в Полтава беше най-големият. Там в момента и ден на траур. За първи път или за един от малкото пъти Русия атакува наистина обект, който е свързан с военните. Една свързочна институция, свързочен институт, който подготвя това, от което Русия най-много страда, свръзките, липсата на свръзки и също така и управлението на различни летателни безпилотни апарати. Това, че пострада и болница, и там има също убити, това, че загинаха 53 човека и близо 300 са в болница, това общо взето в руската пропаганда минава като щети от войната. Всъщност, особено на украинска територия, тактиката на Русия е не да освобождава, а да минава през опожарена земя. А каква е тактиката на Украина на руска територия? Какво се случва там сега? Мисля, че там продължават да висят доста въпросителни върху това каква е крайната цел на цялата тази операция, тъй като бяха изтеглени и включени в нея доста боеспособни, добре обучени части. Те отидоха, свършиха си работата доста добре.
първо да кажа и на вашите зрители, нека да не надценяваме тази операция. Територията, която те заеха, е приблизително с размера на Софийското поле. Не са завзели някаква руска област с размерите на България или нещо такова, но въпросът е защо един месец, защото мина един месец от тогава, някой стои на руска територия и Русия не прави кой знае какво, защо? За да си я върне. Защото така воюва Русия? Защото Путин се отнася по този начин към населението си, защото руски депутати излизат по телевизията и казват, абе, изравнете го този град нашия с бомбен килим, но те са ваши граждани, града е ваш. Това е отношението на Русия, така се води войната. Те очевидно са решили, че могат да изчакат известно време, за да приключат операцията си в Донбас, където напредват към Покровск, може би към Часов Яр, но там всичко е с няколко стотин метра напред, километър-два напред, 30 000 души убити и ранени месечно, цената е огромна. Нищо не решава нито едното, нито другото, но най-вече за украинците това е изключително важно, че промени наратива, промени разговора. Ние не отстъпваме непрекъснато, не губим непрекъснато. Ние направихме нещо, което е дръзко и което все още никой не е поправил. И подкопава ли репутацията на Путин? Абсолютно безспорно е това нещо. Всъщност за Покровск можем да говорим много, тъй като едни експерти поддържат тезата, че украинците може да се отбраняват и година още като нищо, че фронтът, на който настъпват руснаците, е много дълъг и има опасност от флангови удари, че всъщност са важен, освен Покровск, по-важен е Угледар, което е също така голям транспортен възел в съседство, от важно значение за снабдяването на армията. Но що се отнася до Курск, до Курска област, там няма информация, там е тъмно поле. Да. Преди имаше от украинска страна, да, и украинците те спряха, да. Те спряха, а руснаците няма какво да пускат. И те мълчат също. Така че в момента в Курска област е едно пълно мълчание. Кой какво върши, ще се разбере. В същото време е противоречива визита на Владимир Путин в Монголия. Руският президент пристигна там и вече се срещна с президента на страната, макар че срещу него е издадена международна заповед за арест. И сега, естествено, за мнозина не е изненада, че не беше арестуван, имайки предвид връзките и по-скоро контрола и на Китай, и на Русия в тази страна. Но в крайна сметка, какъв сигнал се даде с тази визита? Защо е там Путин и какво? Защо беше там? Монголия си призна, че не е независима държава. Колко страни са независими? Няколко, и то големи, които могат да си позволят, имат всички суровини, имат и някакви производства. Но за посещението на Путин то можеше да стане с оглед и на подписаните документи и без негова визита там, като съответни министри трябваше да подпишат тези общо взето незначително. Тоест беше демонстрация, че може да отиде. А посещението на Путин беше главно, за да покаже на света, ето, и аз пътувам в чужбина. Международният съд за мен е нищо. Всъщност Русия отдавна не спазва всякакви международни правила, които смята за наложени от някъде другаде. О, не е едно изключение, и то според мен е, защото там може да развива своите пропагандни клишета, чрез постоянния представител и цялата кохорта около него. Така че в Монголия имаше една визита. Да, Путин явно е доволен. Ето, показах, Международен съд няма такова нещо. Категорично демонстрация за това, което руската пропаганда от много години натяква, и то е няма международен ред, няма международни правила. Ето, това ще ви покажа всичките приказки, които те водят. Русия не е страна, разбира се, по този съд, Китай също. Но Монголия е страна и той каза, мога да отида в страна, която е длъжна да го направи, но няма да го направи и ще видите, че се влязе, ще си тръгна. Да. Излезе президента и каза ми, 95% от енергетиката, от петрола идва от чужбина, предимно от Русия. Ние граничим само с Русия и с Китай. Аз какво да направя? Тоест, на юридически казус, защо не го задържахте, той дава политически отговор. Няма начин да бъде санкционирана като член, самия статут римски не позволява някакво наказание на държава членка, може да има политическо порицание, някой да каже, тук група държави, осъждаме действията на Монголия като член, защото тя подкопава принципите на този съд.
Международния наказателен съд. Няма полиция, която да изпрати, за да задържи някого. Как ще изведете руския президент, ако го задържите през територията на Русия или Китай? Тоест, много добре калкулирана демонстрация в една държава, която нека да отиде в Съединените щати, в Нью-Йорк да отиде. Всъщност, Путин беше в Монголия и за прословутият газ за Китай, за разширението на газопровода Сибир към Китай, което Китай за сега отказва и ще отказва вероятно десетилетия, тъй като не е ясно, първо, огромните вложения, които трябва да се направят, кога ще се изплатят, от какво се нуждае Китай, въпреки че сега Русия натиска, че ето, Китай се ориентира към зелената енергия. Всъщност, по този повод, Путин днес ще се срещне и на източния форум в Владивосток с икономически форум с китайски представител, като общо взето дори двете страни публикуваха различни информации за събитието. Другото, което е също така е много важно и заради което Путин разговаря с китайския представител, е, че 98% от плащанията с Китай са на кота нула в момента, поради санкциите. И освен това, юанът на московската борса, която все още търгува, скочи с последните два дни с 8-9%, което е най-високият скок. Да. Няма юани, руската рубла пада. Много политика, а тя те първа ще и все повече. Споменахте преди малко изборите в Съединените щати, които предстоят и погледите също са насочени на там, така че какво следва от тук нататък и един доста сложен въпрос. Трудно може да се прогнозира хода и на войната. И чак... Разбира се. Така е. Благодаря ви много за този коментар в Деня започва. А възможно ли е на Перперикон да са правени човешки и жертвоприношения? Новите открития на професор Николай Овчаров възродиха спора около тази практика на древните траки, описана от древногръцките автори и пътешественици. Археологическата експедиция, която проучва древния град, откри алтари, на които със сигурност са правени кървави жертви и са се правили гадания. Един от алтарите е на 3500 години. Какво се е случвало там? Репортаж на Красимир Ангелов. Откритите жертвеници се намират на площада в южния квартал на Перперикон, заобиколени от римски мавзолеи и антични храмове. Единият от алтарите е на над 3500 години, а за другия се предполага, че е създаден през първи век. Археолозите твърдят, че на тях са се принасяли кървави жертвоприношения и се е гадаяло за важни за всички събития. Професор Николай Овчаров показва с вода как е ставало това. Тръгва по малкият улей, ето, сега се стича надолу и през големият улей тръгва надолу. Вода в случая, но това нещо е било кръв в древността. Жреците са били отгоре, това, което в бели дрехи. Жертвоприношението е извършвано на обикновено на по-дребни животни, в римския период да ли говорим, като овце, кози, млади телета и така нататък. Кръвта е тръгвала по тези улии и по тях първото гадание е ставало върху тях. После вече се са се вадили вътрешностите, имало специални ножове за тази цел и по тях е ставало гаданието дали нещо се случи или няма да се случи. Каменните алтари на Перперикон са на над 7000 години и това ни връща към древните автори, според които траките са имали и други практики. Вие говорите за животни, но античните автори говорят и за човешки жертвоприношения, които са правили траките. Възможно ли да сте попаднали на нещо такова? Не само траките. И за Рим става дума, но със сигурност при Рим се знае, че жертвоприношение в много редки случаи. Значи става дума големи бедствия, такива неща, нали? Това е било по времето на републиката, т.е. преди новата ера. В империята този обичай изчезва. При траките, знаем, че за траките просто има няколко думи от древногръцките автори, още е казани. Наистина е написано, че имало такива жертвоприношения, но ако имало, то е било в дълбока древност. Новите открития потвърждават огромното значение на Перперикон за древните траки. Казвам с две думи, в момента със сигурност може да говорим за два типа жертвоприношения на Перперикон. Кървавото жертвоприношение и свещеното вино, което е правено в така наречените шарапани. Шара на турски език, днеска това е съвременното име, което означава вино. Даже и днеска, нали, се знае така, има спомен за тази работа. Така че всъщност виното, огъня
и кървавата жертва. Това са нещата, които са изповядвали в физическия период на Перперикон. Разкопките на Перперикон ще продължат още 2 месеца. Експедицията вероятно е попаднала на нова сензационна находка, но за сега Николай Овчаров предпочита да запази мълчание. А в днешното ни пряко включване от Созопол ще стане дума за кинопрограмата на Аполония и две премиерни заглавия. Александра Гюзелева представи акцентите на фестивала. Здравей, Шани, какво предстои? Привет, Хриси! Тук на програмата на Аполония по традиция на фестивала се представят филми, които вече са излезли по кината, но и премиерни заглавия. Тази вечер публиката ще види премиерата на първи епизод на сериала на Българската национална телевизия «Всичко за сина ми». Утре е премиерата на филма «Безветрие» и на двете режисьор е Павел Веснаков, с когото сме сега. Заедно сме и с Христина Апостолова, която е сценарист на сериала на Българската национална телевизия и актриса в главната роля. Здравейте, на добър час на тази, всъщност, първо представяне официално пред публика, нали да, така? Това ще е първа среща. Кога, кога ще види зрителите на Българската национална телевизия всичките 12 серии на сериала? 12 серии ще бъдат излъчени през януари, така че през зимата ни очаква едно весело лятно приключение. Разкажете за нашите зрители, спомням си, че последният разговор за сериала беше, когато започваха снимките в Култура БГ с Дими Стоянович. Разкажете ни малко за сюжета. Ами това е на пръв поглед една весела история, само че така с развитието на сюжета хората ще могат да видят, как да кажа, интересно решение на сложни проблеми, с които всеки в семейния си живот се сблъсква. От ваша гледна точка, вече когато сериала е заснет, смонтиран, завършен, предстои премиерата пред Созополската публика тази вечер, какво беше това филмово извървяване? Спокойно мога да кажа, че от най-сложните чисто концептуални проекти, в които съм участвал, защото зад формата на комедията седи един доста драматичен, по-скоро емоционален сюжет. И намирането на баланса между двете неща беше така доста интересно предизвикателство. И аз бих добавил към това, което Хриси каза, че освен забавата, хумора, нали, лекотата, с която тече действието, има доста моменти, които ако човек е честен със себе си и го гледа, могат да го хванат за гърлото, според мен. Нашите зрители, предполагам, ще видят и трейлера на сериала, както и аз го гледах. Казваме комедия, но всъщност една майка, която е изчезнала, след това се появява отново в живота на семейството. Това си е наистина захващане за гърлото. Да, точно така. Много ме занимаваше това като тема. Тя е много и стара. Доста други автори са се занимавали с това, защото когато една майка си тръгна от едно семейство, това звучи ненормално, драматично, фрапиращо, а когато бащата си тръгва от семейството и оставя майката с детето, това е нещо най-нормално. И така, има и много други теми, които ми се струват актуални и адекватни на съвременния така живот, свят, тенденции. Ами, няма да разказвам. Добре. Ще оставя да гледат зрителите и да ви. В главната роля Димитър Рачков, неговия герой, известен комик, доколко се припокрива самия Димитър Рачков в този образ? От един аспект се припокрива, колкото някакси хората да имат, даваме им възможност бързо да свикнат с героите, с образите, да получат това, което очакват от него, но реално фокуса и основния замисъл се крие в задачата да покажем неговата така по-интимна страна, неговия по-интровертен, затворен свят, в който той се подготвя за представлението, опитва се да решава семейните си проблеми. Сам е създал една ситуация, в която така мога да кажа, че няма правилно решение или изход от нея без всички да бъдат по някакъв начин наранени. И вероятно Димитър Рачков като драматичен актьор, предполагам, ще го видим. Да, това е другата му страна. Кои са останалите имена във филма, да кажа Рая Пеева, Ириней Константинов, допълвайте. И Петър Милошев, всъщност вашия син, и играете заедно с него в ролята на
детето. Трудно ли беше това, тази работа? Не бих казала. Дори така помага, защото много по-бързо и лесно можеш да общуваш, да предадеш посланията и така нататък. Само ще добавя Христо Пъдев, Янина Кашева, прекрасна, Моню Монев, Лиляна Павлик. Да. Продуцент Евтим Милошев, казахме, че филма тръгва по януари. Сега да поговорим за Безветрие. Това е ваш филм, който имаше премиера, доколкото знам, на фестивала Карло Вивари съвсем скоро. Как мина тази премиера? Премиерата мина супер. Имаше много позитивен отзвук в световната критика за филма. Аз не бях, нали, не очаквах такива дискусии да повдигне и да създаде такива теми на разговор. Както повечето авторски филми, които съм правил през годините, е доста поляризиращ. И хората от една страна вземат една позиция, от друга друга, но това беше в основата на сюжета и моето голямо желание е да се говори за разни неща, за които по-рядко се... към които по-рядко се обръщаме в ежедневието си, когато сме насаме със себе си. Тук пък в сюжета има връщане към миналото с бащата, доколкото можах да разбера, но аз не съм гледала филма. Кажете, вие всъщност, вие сте и сценарист на филма или? Да, съм и сценарист и режисьор на филма. Ами става дума за едно момче, което се връща в родния си град, който е напуснал преди 10 години. И в началото трябва да пренесе останките на баща си, защото една огромна компания изкупува земите в това градче, за да строи казино, да го превърне в развлекателен център. И всъщност една така ежедневна задача се превръща в едно поглеждане в миналото, което се оказва доста заредено с доста екзистенциални въпроси. В главната роля Огнян Павлов, рапър, известен като Fire, да ни... Защо избрахте него? Какво определи неговия избор? Ами, ние се познаваме, работили сме преди това в предишния филм «Уроци по немски», но избора ми е стъпва не върху това, че той е известен, че е певец и че има толкова успешна музикална кариера, а по-скоро интересното случай е самата личност на Огнян. Той е много човек с много интересен живот и човек, който може много силно да влияе върху аудиторията. И мен ми се искаше тази история да стигне, колкото и мрачна да е, да стигне до максимално повече хора. И това, че по някакъв начин се припокриха нещата от сценария с героя на Fire. Има личен елемент. Без да е търсено. Okay. Добре, много ви благодаря. Да кажем също участва от Михаил Мутафов, Надя Дърдерян, Васил Бинев и други актьори. Безветрие ще има своя път по фестивали и доколкото ми казахте, януари ще го гледат зрителите в България. Да, ще бъде премиера. И двата филма. Всъщност и всичко за сина ми по Българската национална телевизия през януари. Да, но искам да поканя всички гости на Аполония в юбилейното издание. Заповядайте до вечера в 8 часа в Лятно кино. Ще има премиера на първи епизод на сериала Всичко за сина ми. И утре на същото място Безветрие. Да. Благодаря, желая много публика. Те първа ще говорим и за двете заглавия, предполагам. Хриси, това е от нас за днес. Шани, много благодаря на теб и на твоите гости за този разказ на Аполония. Там програмата е изключително интересна, така че завиждаме на всички, които са в Созопол сега. Новините в 9 продължаваме след това. Здравейте отново, уважаеми зрители. Запасеното време за Флора следва сега в деня започва. Добро утро! Добро утро, Хриси! Днес ще си говорим за начин на транспорт, начини на придвижване и от най-популярните начини на придвижване, особено около, как да кажа, ако имаш някакви обстоятелства, които те препятстват да използваш градския транспорт, защото градския транспорт трябва винаги да е на първо място, а именно такситата. Това е
това е твоя любим начин, да, Желко. Това въобще не е вярно. Не знам защо така има такива слухове и спекулации. Може. Възможно е, да. Така, факт е, през зимните месеци, особено когато трябва да ставаме рано в сутрешния блок, не се оплаквам на теб точно. Сутрин много ми се спи понякога и прибягвам и до този бранш, абсолютен факт, но лятото гледам да компенсирам и винаги да се придвижвам с градския транспорт. Много е приятно, особено когато попаднеш и на шофьор, с който можеш да си, с когото можеш да си кажеш интересни неща, пътуването може да бъде доста любопитно. Хайде сега обаче класацията, която си ни подготвила. Точно така, подготвила съм ти една класация, защото хубаво, ние тук си говорим за таксите и се придвижваме с тях, само че не навсякъде това е абсолютно финансово рентабилно. Той в България не бих казала, че е рентабилно. Нека започнем от най-скъпите места, където в никакъв случай не трябва да си взимаш такси. И сега това малко ме изненада лично. На пето място, съответно отгоре надолу, петото най-скъпо място за таксита е Тирана в Албания, което е странно, защото обикновено човек очаква да... Това Тирана ли е? Европейски градове да... И на мен малко не... Извинявайте, много ми заприча на Сидни. Да. Не съм ходила в Тирана. Снимки, защото Сидни е в класацията по принцип. Да. Не съм ходила в Тирана, според мен. Не, но както и да е. Говорим за Тирана. Да, снимката ми е сгрешена. Добре, 5,87 лева ти е началната цена. А иначе на километър цената също не е никак ефтина. Така че в Тирана е препоръчително хората да не си взимат такси. Това, което ме изненада, е, че обикновено в най-скъпите класации, там, където услугите са с най-висока цена, това са европейските градове или евентуално САЩ също. Ето, че имаме един европейски град. Драните са на най-голямата платформа за сравняване на цените онлайн. Нека да видим и следващият номер 4. Ето, пак същата снимка. Сидни, добре. Да, използвали се. Разбрах какво е станало, някакво объркване. Няма значение. Да. Сидни. Данните са важни. Сидни имаме 5,93 лева на километър, а началната цена ти е 8,29 лева, което е... Аз съм ги обърнала всички цени в лева. Естествено, те не са. Но да, това е изключително много според мен. Да започваш от 8 лева. За разстоянията, които трябва да изминаш в Сидни, сигурно ще ти излезе доста скъпичко, да. Абсолютно. Ти си права, че има и такива градове, в които, като София, които в крайна сметка, да, голям град е, но не е толкова като Сидни. Представи си в по-големите градове за какви суми си говорим. На следващото място е Монтевидео, Уругвай. 6,14 лева на километър. Начална цена 2,99, което е така доста. И това, което ме изненадва, разбира се, цената на километър е доста висока, но ме изненадва винаги, когато имаме някакъв град, който не е Осло или Сидни, защото те са във всяка една такава класация, но явно и Уругвай си е заслужил да бъде. Ето, надявам се жителите да са доволни, макар че сигурно се съмнявам. Горките таксиметрови шофьори, ако и наистина е толкова скъпо, кой ги ползва, не знам, а пък като поддържа такива цени, може би им излиза сметката. Може би, това, което аз много пъти съм забелязвала, че в други държави таксиметровия бранш и таксита като цяло са малко под такава услуга, която е наистина за екстремни случаи. Не е нещо, което да си взимаш за всеки ден. Там са много популярни такива компании, знаеш, да не правим реклама, mm-hmm. които има шофьори, които идват и те взимат от определено място. Така че си зависи от мястото. Но сега няма да се изненадаш, че на следващо място винаги в класация за всичко най-скъпо. Разбира се, Женева, Швейцария, 6,67 лева на километър цена. Начална цена 12 лева. Това направо не знам колко ще ми излезе примерно за едни 10 км. Ами ще се излезе, особено пък ако се вкара тук и задръстванията и така нататък, откъде минава и какъв маршрут използва. Много ми се чудя на швейцарците. Всеки път, като правим такива класации и винаги всичко е толкова скъпо там. Да, разбирам... Добре си, не ги мисли, не ги съжалявай. Добре са си според мен. Така е. Ами ако си чужденец и живееш там? Е, защо живееш там? Очевидно и ти си добре след като си там. Така е, права си. Заплатите са си доста по-големи, така че има значение. На първо място е Цюрих, естествено. Отново в Швейцария 7,92 лева на километър. И забележи тази
страхотна цена от 15 лева начална цена. Тя е за банкери тази цена. Пак да припомним за зрителите, в тези градове по-скоро това е услуга, която взимаш наистина при рядкост и се смята за скъпа услуга. Тя и в България, разбира се, е, но поне не е 14 лева начална цена. Не чак толкова, да не даваме идеи. Освен за чужденци, понякога. Ох, да, това иска да кажа от самото начало на нашия разговор, но ти сега ми напомни. Да, внимавайте. Естествено, гари, автогари, летища, там има и така. Аз съвсем наскоро видях такава история. Идва чужденка в България и таксиметровия шофьор и казва 30 лева примерно до центъра. И тя казва, аха, не, аз съм била три пъти в България, знам да не си хващам от вас. Ето, упарил се веднъж човека, знае. Нататък, сега да ти покажа пък къде е най-евтино да вземеш такси, там където аз ще се природя съответно, защото ще мога навсякъде да си взимам такси. Сега, Ухан, Китай, този град се прочу покрай пандемията и за съжаление, но не само, разбира се, 0,45, т.е. 45 стотинки цена на километър и 2,48 ти е началната цена. Евтинко звучи. За разстоянията там пак ще кажем. Зависи къде живееш, кой е квартал и как и до къде искаш да стигнеш. Да, и това си е така. На следващото място е един много служен за произнасяне град в Индия. Гургаон. Да, да. 43 лева, боже, 43 стотинки цена на километър. Началната цена ти е 2,11. В крайна сметка в Индия има много такива евтини неща, не са само такситата. Това ли са такситата? Ами, надяваме се, че не съм била в Индия, не мога да потвърдя. Така. Но в крайна сметка, да, заслужава си човек да посети, да пробва, пък ще видим дали ще се върнеш от таксито. За следващото място, Новосибирск в Русия, естествено, много евтини таксита имат и там. Тук си дала евро сега, защо? Стотинки трябва да е, а началната цена ти е пак 1 лев и 2 стотинки. Да, добре, в лева и стотинки, за да можем да си направим съпоставка. В лева и стотинки са всички, точно така. На следващото място, Делхи в Индия. Имаш тук вече пък 39 стотинки цена на километър. Започвам да се замислям какви са такситата наистина. Според мен. Според мен са това, да. Трябва да си направим едно пътуване от сутрешния блок до Индия, да видим. Защо Индия? Може някъде другаде. И следващото, най-евтиното място, най-евтиния град за таксита, Сурат, Индия, начална цена 1 лев и 6 стотинки и само 31 стотинки ще ти е на километър, което е много, много евтино. Ако имаш желание така да посетиш, да пробваш, ти вече няма да искаш май, като видя снимките. Сега, изводът какъв е? Можем да си позволим такси най-много в Индия, защото там в градовете, които поне ти показа, си така, може да си направим сметката. Не знаем обаче каква е услугата. Точно така. И в общи линии, винаги, както започнахме нашия разговор, все пак, може би, трябва да почерпим информация за градския транспорт, когато сме туристи, защото той винаги излиза доста по-изгодно. А и това са осреднени цени в крайна сметка. Ние не знаем колко от тези компании имат налични коли, защото винаги го има този проблем с таксиметровия бранш, че да, то може да е много евтино, но като има примерно 10 коли, които да са на територията на града, тази компания ще бъде по-малко използвана. Та така. И, както ти каза, градския транспорт винаги трябва да е на първо място. Знам, че така ми се подсмихваш и в слушалката чух, че имаше ги за това, че съм била използвала таксита, но това е старата флора. Хората се променят. Аз вече съм на цели 24 години. Колко пари даваше на месец за такси, ще си кажеш ли? Ще си признаеш? Никога не бих го казала в ефир, но това беше в дни, в които мисля, че крака ми беше. Имаше обяснение. Ходете и пеш, то е здраве. Също така. Велосипеда също е вариант, крайна сметка. Сега идват празници. Да. Направо им предлагам да някоя разходка в планината, да се възползват от последните така дни, които имаме хубави, с хубаво време. Дни. Благодаря ти, Флора. Нека заедно сега да видим и резултатите в анкетата ни днес. Окончателните такива. Питахме ви дали участвате в обществени обсъждания, тогава, когато те касат градоустройствените решения на мястото, където живеете. Видях коментарите в Фейсбук. Преобладава
решаващо не, такова каквото ще видим след малко и в процентите. Ето, 86% от вас отговарят с не. И веднага ще обясня поне пак извода, който направих, виждайки коментарите ви в Facebook страницата на предаването ни. Не защото смятате, че гласа ви така или иначе няма никакво значение, ще си направят това, което са си решили. Не защото е даден пример с някои от общините, че провеждат обществени обсъждания само на сайтовете си и там ги обявяват и за да стигнеш до него, трябва да минеш през няколко минута, доста е сложна връзката и така нататък. И не защото изобщо не знаете, че се правят такива обществени обсъждания. За съжаление, обаче тогава, когато се започнат вече на практика да се случват нещата, виждаме недоволство, така че може би тази връзка между администрация и граждани трябва да бъде засилена предварително, а не вече, когато почти нищо не може да се направи. Благодаря ви, че бяхте активни в анкетата ни и в Facebook. Очакваме ви и утре, и пред малкия екран в 6:55.